какво да правим, когато изядем нещо забранено? 3 неща биха ни били полезни. Първото от тях, ще да кажа първото от тях, но първото от тях е да не се самообвиняваме, да не се чувстваме гузни. Второто е да не забравяме каква е нашата цел. Третото е да сме търпеливи към себе си. Сега ще разясня всяка една точка. Първата, да не се самообвиняваме, е най-ключова, защото колкото повече се самообвиняваме и се чувстваме гузни за това, толкова по-деструктивен ефект ще има това върху нас. Толкова повече неща ще правим, които не са окей. Най-важното тук е да осъзнаем, че сме направили грешката си. Не да си кажем, какво пък толкова, нали? По-скоро е да осъзнаем това, че не сме направили нещо, което не е окей за постигането на нашата цел и да се върнем обратно към пътя към целта, където идва и втора точка, която е да не забравяме каква е нашата цел. Това е като сега да изляза от вкъщи и да тръгна към магазина. Много по пътя да срещна някаква приятелка и да започнем да си говорим. И да си говорим. След това, след като приключи разговора, си казваме чао. И аз продължавам към магазина. Не се връщам обратно вкъщи или не отивам на фитнес. Аз съм тръгнал към магазина. Това е моята цел. Същото е и в случая. Изял си нещо, което не е окей. Добре, не е окей, но се връщам обратно към целта. Нямам време и енергия, които да пропилявам. Просто се връщам към целта и продължавам напред, което изисква пък да имаме търпение към себе си, което е третата точка. Да осъзнаем, че първо, за да предприемем промяна, ние първо сме си мислили за нея. Осъзнали сме, че имаме нужда от това. Второ, сме започнали да говорим за нея. И трето, сме предприели някакви действия, тя да започне да се случва. Тези 3 неща вече са промяна. Те са част от процеса. За да се стигне до крайната цел, няма как да не минем през това. Винаги ги има. Първо осъзнаваш, мислиш си за това, говориш за това и предприемаш действия в тази посока. Така че осъзнаваме, че това е процес, който изисква време. Време за това да изкореним навиците, които сме повтаряли безброй пъти и да създадем нови. Няма как да стане така с едно щракване на пръста, така че търпение към себе си. Това исках да ви кажа днес. Пожелавам ви всичко най-добро и успех към постигане на целите ви. Муа!